Ето какво ви питаме този уикенд. Колко на брой са шампионатните победи на Славия над Левски на стадион Георги Аспарухов? Уточняваме победи само на Герена на Славия над Левски. Отговорите на този въпрос може да давате на сайта GONG.BG. А в неделя един от вас ще си спечели фланелка на любимия си български клубен отбор. Друг от вас пък ще си спечели абонамент, 6-месечен абонамент за PlayDM Extra. В края на сезона теглим вторият голям победител за годината, който пък ще стане притежател на чисто нов смарт-телевизор.